Здравейте, ще бъде дошли в епизод номер 5 от моята Майнкрафт Леоне. В този епизод ще направим мелница. За красота, просто да има мелница. И отстрани ще има някакви ферми за жито. Аз малко почнах мелницата преди епизода, съвсем малко почнах. Грубите основи почнах да ги правя. Но нищо друго. Сега събирам малко материали, защото просто дървото ми свърши. Ще бъде от дърво мелницата. Тук там ще има малко камък. Да, ще стане доста хубаво. Ето материалите, които съм подготвил. Както казах, събирам малко дърво. И в този епизод ще изпорим няколко пещери. Може да е една голяма само. Да осечем това дърво и да почнем с строежа. Така да отиваме. Почнах и на едно хълмче. Доста хубаво ще стане там. Тя ще от къщата, когато излезнем, ще се вижда над хълмчето. Ето тук беше майншафта, който го експорнах. Казвал съм го доста пъти, но пак да го кажа. Да. Да отсечем това дърво, защото така да го отсечем просто. Така казвах, когато излезем от къща, на едно хълмче да се вижда една хубава мелница, която просто ето там виждате, че сме започнали едно нещо. Това ще бъде мелницата. Ще изпипана цялата в детайли. Чак пък цялата не е. Тя ще е много лесна за направа. Много е лесна. Всеки човек може да я направи. Аз сам съм си я измислил. Защо става така? Нещо съм сгрешил. Добре. Не съм го направил правилно. Видях грешката. Да, не съм направил правилно. Направих грешката. Това тук трябва да е с един блок по-напред. Ето това трябва да го чупим и да го сложим с един блок по-напред. Като ето това сложим тук. След това сложим тук, това сложим тук, това тук. След това слагаме това тук. И този ред пак трябва да го чупим, защото не е правилен. Така. Това го чупим тук, това тук. След това тук. Но тук не е така. Едно тук, това тук. Ето така. Това ще бъде грубата основа на мелницата. Май стана много широка. Мисля, че трябваше да е малко по-малка. Мисля, че трябваше да е малко по-малка. Това тук трябваше да е само 1, 2, 3, 4. Сега ще дойда на лека пауза. Така, вече съм на правилния път. Трябва да е ето така, както сега сме започнал. Сега ще я видите. Може би трябва да е с още един блок по-висока. О, не, точно така трябва да е. Обаче това просто дърво няма ще да не стигне. Ще няма да не стигне. Така. Така трябва да бъде. Тук 1, 2, 3, 4, 5 блока общо. И след едно блокче, пак 5 блока. Така, тук трябва да има врата. Ето тук трябва да има прозорчета, което сега ще сложа.
Така. Опа. Май трябва да направя една лека пауза, за да отида да взема дърво. С дърво. Да, сега ще се върна. С една лека пауза. Така, вече събрах доста голямо количество дърво. Толкова мисля, че вече ще не стигне. Опа. Сега. Опа. Пак грешка. Ето така. Слагам един ред дърво. Ето така да е по-красиво просто. Сега ще видим как изглежда. Не че аз не знам, но вие да видите как изглежда. И сме готови с етаж първи. Да. Ето така изглежда първи етаж. След това сега трябва да го дигнем с 1, 2, 3, 4. Щом това е 4 блока, трябва да дигнем втори етаж с 5 блока по-нагоре. Обаче втори етаж ще бъде с 1 блок по-къс от първи. И така, това го правя, защото не искам да е едно като кула просто нагоре. Го правя по-красиво да изглежда. И така, като го направя с 1 блок по-навътре, ще има място за една декоративна вазичка. Така, сега този етаж ще бъде от нормално дърво. Така ще ги въртим. Не знам защо направих този столен брик, но все пак. После ще добавим големите детайли. Сега да се залавяме за работа. На работа. Така. Сега това цялото трябва да го направим с един блок по-навътре. Така. Много лесно ще стане. Просто ето така. И паднах естествено като най-големия нуб. Така. този път да не падаме. Може да добавя детайлите в другия епизод или пък може да ги видите в другия епизод, защото може да не ги направя баш в този, защото не знам дали трябва да ги показвам. Детайлите са една много малка част от целия строеж. Сега ето тук, да видим къде е вратата. Щом е тук, трябва да добавим 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4 обаче. Къде трябва сега да ги добавим? Пак паднах. Добре, значи ето тук трябва да ги добавим. Мина една кола. Надявам се да не се чува. Така. Това е 4 блока. Или пък 3. Така, сега абсолютно също го правим. Тук. Да. Сега това ето тук трябва да го направя. Пак не падна в мен. Няма нищо. Ето така, след това тук и тук. Не. Ето така трябва да стане. Втория етаж ще го правим с един блок по-напред. Само да видим как изглежда. Сигурно сега е много грозно. Много е грозно, да. Няма значение. Трябва да направим капаци. Колко капака? 4 капака мисля, че ще ни стигнат. И трябва да вземем 4 цветя
мисля, че 4 цветя. Да, 4 цветя за 4 страни. 1, 2, 3, 4 розички. 4 розички. Така ще се върна, когато горе да имаме някакъв напредък. Да, една лека пауза. И така мисля, че втория етаж вече е готов. Доста добре стана. Да. Ето, да разгледаме. Значи, ето, така ще се дигна. Ето, доста добре стана. Но не е напълно завършена. Трябва да направим и третия етаж, обаче няма как да го направя в кадър. Освен ако няма да експлорирам пещера. Всъщност, няма да експлорирам пещера този епизод. Може и между епизода да експлорирам някаква пещера. Сега ще се... Може да направим малка част с вас от мелницата. Може би другия епизод ще направим перката, защото няма да има време за нея. Доста добре се получи, но сега трябва да направим и третия етаж. Ето е вазичката тук, която казах, че ще направя. Сега да отидем да махнем този дърт, защото много ме дразни. Тук да поставя по едно стъкло. Ето така. Да си има прозорци. Ето е къщичката, която построихме в епизод 2. Мисля, че в епизод 2 или в епизод 3. В епизод 2 беше май. Не, в епизод... Да, в епизод 2. Ето тук сложих коня. Ще го заведа след това там, където си го бях вързал. Така, да умахнем този дърт и да почнем да строим етаж номер 3. Сега обаче не знам как да го направя с един блок по-напред. Това ще бъде малко трудно. Обаче така, опа. Еми така ще стане. Така. Ето така явно ще стане. Така. И тук. След това, мато това как ще стане, бе? Да, ще го видим. След малко ще го направим. Добре, ще направим една малка пауза, защото сега съм объркан. Сега ще дойда. И така, дами и господа, аз паднах. Аз сега привършвам покрива на мелницата. Няма да я довършим в този епизод, защото не остава време. Само мога да добавя прозорците и да направя етажите. Но между епизодите ще направя покрива, перката, детайлите също ще се ги добавя в другия епизод. Ще експлорирам някаква пещера, ще направим някакви други неща. Само да осветя тук, да добавя една врата. Тук да добавя една врата и да осветим. Ето така. Доста хубаво са го измислили това, че прави директно 3 врати, защото доста дървани ще да хабим. И след това трябва да го махнем, защото грози всичко. Доста хубаво стана. Аз знаех, че така ще стане, защото аз съм направил на креатив. И доста хубаво стана. Ето така изглежда. Прозорците още не съм добавил там горе. Няма нищо. Следващия епизод ще е напълно готова. Ще видите готова. Само да... Ония таван сложих ли го? Да. Сега да направим... Сега идвам. Така, вече сме готови. Само трябва да направим покрива, перката и детайлите и етажите. Само отвънка направихме мелницата. Другия епизод ще видите напълно готова. Не знам точно какво ще правим в другия епизод, но ще го измисля.
Това беше всичко за този епизод. Надявам се, че ви е харесвал. Така, дайте на ръчичка нагоре, абонирайте се, харесвайте, дайте един коментар и до скоро.